Здравейте и от нас! Вие сте с култ седмицата, в която австралийците решиха, че ще могат да слагат емотикони към номерата на колите. А останалия свят се вълнуваше от най-голямата суперлуна за годината. Във вторник Мелани Грифит направи странен избор на аксесуар. Виждате чудата сребърна лепенка сърчице по средата на челото й. Забележителното е, че тя излиза от ресторант в Западен Холивуд, а не в Дупница. И който ми каже, че Сашка Васева не е трендсетър, инфлуенсър и пример за подражание, значи нищо не разбира. Е, с това неконвенционално модно решение, 61-годишната звезда нямаше как да не привлече погледи. През седмицата, след малко ще говорим за тях. Но през седмицата за кратко в интернет изтече домашно видео на Никол Шерцингер. Ето го. И бившата и гадже Луис Хамилтън. На кадрите двамата се целуват и си разменят ласки в леглото в тогавашния им дом. За минути клипчето беше гледано близо 300 000 пъти, но бързо беше свалено, за съжаление, на хакерите, които са го качили. Надяваме се и на футболист номер 1 на България Кирил Десподов да му остава време за ласки в новия му дом в Италия. Ако се вярва на публикациите от последните няколко дни, при него вече живее и чаровната му приятелка Веселина. За любителите на пикантерите, Веселина е дъщеря на бизнес-дамата Цветелина Бориславова, а за любителите на романтичните сюжети като мен, ето снимка на двойката в Сардиния. За наш късмет, водещите на хитовото реалити шоу Гласа на България са си тук и никъде няма да ходят, а аз отивам да ги посрещна.